съм? Търся Гошко на 15 години. Какво? Търся Гошко на 15 години, бе, човек. Аз съм бе, ама съм на 75 години, бе. Защо чак сега идвате? Какво да направя, бе, човек? Малко закъснях. Ми даваш зор. Пък и пътувам с БДЖ. Тишината удари клапаните. И как малко си закъснял, бе? Малко закъснял. Искаш ли подарък или не, бе, човек? Какво? Ето го и писмото ти, е, човек. До дядо Наско Коледов. Мили дядо Наско Коледов, искам ярка мацурана за търкал под юргана. Благодаря ти предварително. Ми нямаше нужда. Минди, появи се. Ама аз това го исках преди 60 години, бе! Сега какво да я правя? Какво да я правя сега, бе? Не знам, човек. Поне е олигави. Не дяда!